след 41 година служба на родината си, 34 години, от които в системата на МВР, подавам оставка като главен секретар на МВР. Преди да стане ясно, че главният секретар сам ще се откаже от поста, събитията имаха друг развой. Дни след като президентът обяви, че мотивите, с които се иска оставката на Петър Тодоров, са политически и с това продължава чистката в МВР, от Дондуков 2 са изпратили и писмо до вътрешния министър. С него официално информира, че държавният глава отказва да освободи главния секретар. Аз го заявих трудно за него. Във вчерашния ден в Министерството на вътрешните работи се получи отказ за съгласуване на това, което ние поискахме. Малко по-късно обаче главният секретар взе решение, че не може името му повече да бъде използвано по този начин. За мен този пост не е самоцел. Аз имам чест и достоинство на български офицер и генерал. Настоящото политическо ръководство на МВР няма волята да продължи борбата за законност. Сред мотивите за исканата оставка бяха смъртта на шестима служители в МВР при опита им да спрат нелегални мигранти, зачестилите убийства и останалите неизвестни до ден днешен. Канг Ангел Христов, по-известен като един от братята Галеви, е влязъл в България, въпреки че е издирван с червена бюлетина на Интерпол. Мотивите, с които лицето Калин Стоянов поиска моята оставка, нямат никакво основание. Не приемам да бъда хулен от конюнктурни политици. Преди да стане факт оставката на Петър Тодоров, бившият вътрешен министър Емануил Йорданов коментира отказа на президента да освободи главния секретар. За мен е много чудно кой и защо убедил президента да предприеме такъв ход, защото от него абсолютно никой не печели. Според Йорданов, казусът може да окаже негативно влияние и върху президента. Той реално стимулира управляващото мнозинство да приеме законопроекти, които да го лишат от някои правомощия. В своето изявление Тодоров заяви още, че има политически натиск от министъра върху системата и затова той не иска да остава част от министерството. Благодаря за доверието на президента и за подкрепата, която имам от него и в момента. Служа на Република България. Приятен ден! Това не е първият път, в който Тодоров подава оставка. Миналата година той отново поиска да бъде освободен, но тогава президентът отказа. Тогава поводът беше смъртта на полицай при опит да спре мигранти. Сега темата ще продължим да коментираме с заместник министъра на вътрешните работи и експерт по сигурност Филип Гунев. Надявам се той да е на пряката ни линия. Здравейте! Да, здравейте! Бивш заместник министър. Бивш заместник министър на вътрешните работи. Господин Гунев, как се отразява на числения състав на МВР, въобще на мотивацията на служителите, този водевил би го нарекал между Дондуков 1 и Дондуков 2? Тя цялата политическа въртележка, която непрекъснато се върти с назначаване, махане на главни секретари, с всяко ново правителство, повишаването на всякакви различни служители от най-различни нива на висшестоящи длъжности по политически причини, включително и настоящия главен секретар, който от началник на районно управление стана главен секретар, което според мен, нали, прескочи много нива преди да стигне това за главен секретар. Това се отразява, това е демотивиращо, тъй като показва, че системата е политизирана и който има политически връзки, неговото кариерно развитие може да прескочи много нива и да стигне върховете. Може ли да бъде обвиняван Петър Тодоров за няколкото смъртни случая с мигранти, за смъртта на един от братите Галеви, това, което всъщност вътрешния министър го обвинява? Една такава оставка и самия Петър Тодоров подаде оставка точно по такъв повод, смъртта на един от полицаите, и такъв и морален акт, и той трябваше да го направи още даже при смъртта на първите полицаи, които бяха блъснати от буса с мигранти в Бургас. Тогава и в последствие се разбра, че не бяха предприети, нямаше даже цели вътрешни инструкции и системи, за които да реагират неадекватно на тези гонки с мигранти, които непрекъснато ставаха. Тъй че не е без основание. Според мен тази оставка така или иначе закъснява и трябваше да бъде приета от президента още предния път. Знаете ли, господин Гунев, нека да изясним нещо. На мен лично, например, не ми е много ясно каква е работата на главния секретар на МВР.
играе ролята на някаква трансмисия между министъра и редовите служители, извършва оперативното ръководство, каква е работа тогава на министъра? Може ли да уточним точно каква е работа на главния секретар, за да влезем в следващия въпрос, който ще бъде дали трябва да има някакви промени в законите за избирането му и за отзоваването му? Ами, объркването идва от там, че политиците през последните години, които са назначавани за министри на МВР, са полицаи, което въобще не е практика никъде в Европа. Полицията трябва да се ръководи от главен секретар, а не от министър. Министърът трябва да е политическо лице и да се фокусира върху политиките в извънредни случаи, когато някакво убийство, някакъв случай има политически отзвук, той тогава може да коментира. Работата на един министър не е да коментира всяко убийство, всеки случай, всяко ПТП, и рефлекса на много от тези полицаи, превърнали се в политици, е да го играят като шеф на полицията, което не е въобще тяхната роля. Тази роля трябва да бъде и остава да бъде при главния секретар, който ръководи всички главни дирекции, отговаря за професионалните, за полицията като цяло, и неговата роля всъщност е на това да ръководи силите и средствата на министерството, а не те да бъдат прехвърлени, а не това да бъде прехвърлено на министъра, който да трябва да реагира и да отговаря за всякакви такива ежедневни случаи, което за съжаление през последните години с полицаите министри стана практика. А какво правим в ситуации, в които виждаме главен секретар, който също говори политически? Тук що чухме преди вашето включване, как Петър Тодоров каза, че няма да зависи и няма да коментира конюнктурни политици. Каквото и да значи това съчетание само по себе си, но това е политическо изказване. И той самия благодари на президента, нали, на неговия политически покровител за това, че го е подкрепил и така нататък. За съжаление, да, логично е, нали, главния секретар в известна степен да е политизиран и да бъде назначаван от политически фигури. Но това, което виждаме ние през последните, може би вече 10 години станаха 15, с тези непрекъснати смени на главни секретари, всякаква липса на мандатност при тях, всякаква липса на ясни критерии. Нали, приеха си едни правила, че той трябва да има така 10 години някакъв ръководен опит, без въобще да е ясно, че трябва да е извървял и кои нива трябва да е извървял в системата на МВР, за да стане главен секретар. Това всичкото само потвърждава дълбоката политизация, от която трябва МВР постепенно да се лиши, за да имаме истинска съдебна реформа. Не можем да говорим за каквато и да е съдебна реформа, ако входа към тази съдебна реформа за всяко едно разследване остава една политизирана полиция. Вече се заговори за промяна в законите и в наредбите, които да отнемат от президента възможността да назначава и да подписва указа за оттеглянето на главния секретар. Какво мислите по този въпрос? Смятате ли въобще, че е правилно? Смятате ли, че е възможно? Трябва ли да разбием този диференциран начин на избиране на тази позиция? За мен България е парламентарна република и би имало по-скоро логика едни такива шефовете на службите, главния секретар, лица, които искаме да са в максимална степен деполитизирани и устойчиви, а не да бъдат махани от всяко правителство, да бъдат избирани с едно квалифицирано мнозинство от парламента, което първо ще гарантира един много по-ясен мандат. Също така ще премахне изкушението от президента с служебните правителства да се сменят и главните секретари, което според мен въобще не е в идеята, която е била презумпцията на законодателя, когато е дал на президента именно това правомощие да действа като балансиор. Последен въпрос. Можете ли да ни кажете, според вас, има ли чистка в момента в структурите на МВР? Според вас? Тя тази чистка... Наблягам на думата с чистка, не е просто уволнение поради някакви конкретни причини с доказателства, на думата чистка.
Да, определено и това вече го виждаме. Самият главен секретар беше част от предходната чистка. Той сега, нали, твърди, че сега не искал да бъде тая чистка. Той беше част от предходната, където служебните правителства или господин Рашков също смениха по-голямата част от областните директори. Сега новия министър сменя новите, нова политическа чистка. Това вече се превърна в една традиция последните 10 години да се сменят областни директори, шефове на главни дирекции, веднага да бъдат сменени. Това е абсолютно деструктивно за системата и подкопава доверието на самите полицаи в политически ръководства и въобще в кариерно развитие. Добре, много ви благодаря. Бившият заместник министър на вътрешните работи експерт.